Нормално. Сега, аз ако бях кукла, най-вероятно ще да бъда Буратино, защото така съм леко дървен в танците. Буратино от какво е заработен? От дърво. И сега искам да ви представя следващия ни видео. Гост! Камен Елипиев, кедъра! Това беше малко преход първи клас, но Камен Елипиев, кедъра, мой страхотен приятел, колега от Пощенска кутия за приказки. В момента може да го намерите пред НДК на панира на книгата на шатрата на Пощенска кутия за приказки. Той е дал интервю за нашето предаване, в което ще си говорим по много интересни теми и включително кога в живота можем да твърдим, че мачът е свирен. Нека да видим. Добре, че ти приятел. Днес те откриваме на рождения ден на Пощенска кутия за приказки 11,8 години. През тези години, в които си чел текстове на сцената на този формат, кой е бил най-емоционално приятия разказ? Те може би са поне 2 или 3 и са разкази все на един и същи човек, който се казва Яни Димитров. Наш много верен другар от Сандански, който напоследък, за съжаление, не пише, но той много добре успява в рамките на няколко страници да те разсмее, да те разплаче и в крайна сметка да завърши оптимистично. Един от тях е посветен на група автоджембази, които са сериозни пиандета, играят карти, обаче в крайна сметка се оказват хора с дълбока душа и виждат един мил старец, продават му страшен таралясник и той вътре намира банкнота от 500 евро. И им я връща. След което те просто казват, че този таралясник трябва да го вземат, че нещо не бил наред и му подарят супер готина кола. Вече 9 години съм в тая лудница. Страшно се притеснявах. Аз си знаеш, че много лесно по телевизията, защото говориш на една камера, говориш на един човек, и тук говориш пред няколко стотни души и трябва да чакаш техните реакции. Аз не можех да си представя, че човек с артистичността на паве като мен може да завладее публиката по някакъв начин. И това ми е наркотик и доста дълго време ми е било отдушник от матрицата, в която ние в телевизията живеем. Кога в живота мача е свирен? Никога не е свирен. Всичко зависи от теб. Ние сме свикнали да се оплакваме, сме нации от мрънкачи. Друг разказ от Пощенска кутия за приказки на сценариста Георги Иванов беше посветен точно на това, как на България е дадено точно световното първенство по мрънкане, да кажем, на Съединените щати по стрелба в училище, на Русия по надпиване. И там става дума точно за тази класическа българска народопсихология, да сме недоволни, вечно да сме сърдити, да търсим причината за собствените си неуспехи в другите. Много, много отдавна съм разбрал, че всичко, което ти се случва по време на пътя ти на този свят, който не е много дълъг, зависи предимно от теб и от твоята амбиция, желание да се доказваш и съответно трябва да приемаш с лекота и успехите и неуспехите, т.е. да не поводяваш от щастие и си мислиш, че си стъпил на върха на света, когато направиш нещо хубаво и да не смяташ, че трябва да си прережи вените при първия малък неуспех. Извън спортната журналистика и всякаквите видове спорт, на какво си истински фен? На музиката съм много голям фен. Съжалявам, че не успях да стана музикант, защото това е другото ми амплуа, много добър виртуален басист съм. И на събирането с приятели, аз не мога да живея без богат социален живот. Аз смятам, че много бързо ще остарея, ще се сбръчкам и ще приключи земния ми път, ако се изолирам от приятелите си, от активните вечери, макар че много хора ме питат как още издържам. Кедъра, пропусна да кажа, че е голям фен на уискито, разбира се, в абсолютно приемливи граници. Той е енциклопедия на тема уиски, на тема музика. И баскетбол. И баскетбол, включително. С диплома или без? Той си абсолютно... Той е с диплома. Значи ти си решил този човек да го съсипеш. Да, да, да. Аз съм сигурен, че вече не ти е приятел. Само комплименти му правя, просто посочвам факта. Да, чухме всички. Но аз се замислих, искам да направя реклама на феномена, би го си позволил да го нарека Пощенска кутия за приказки, защото моите колеги, аз се опитвам покрай тях, се опитваме да разкажем психическите процеси в този живот по един по-модерен, по-съвременен начин и се сетих онзи ден за един великолепен разказ на Мила Михова, който ако някой го погледне отгоре-отгоре, го прочете някои думи, ще каже, това е някаква глупост, нали, каква е тази несериозна литература. Мила Михова има следния разказ, който представя великолепно женската психика на жената през 2022 година. Една жена, която е самотна, отчаяна, не може да завържи голяма любов, на 35, да кажем, получава съобщение в 12 вечерта, което е ака ми се. Това е съобщението. Тя естествено е възмутена, как може, каква е тази глупост, не отговаря. На другия ден в 12 часа пак. Ака ми си. Съответно пак възмутена. Не Амбър Хърд, че ми казват в слушалката. На третия ден пак ака ми се. И на четвъртия ден тя не получава. На петия ден не получава. И тя се притеснява и започва. Ами ако това е бил мъжа на живота ми, ами ако той е норвежец и е рус и с пари и просто това ака ми се означава на норвежки нещо, че ме обича и започва да изпада в някаква дива паника.
което абсолютно показва отчаянието до какви неща може да доведе една жена. И за мен това е великолепен портрет на женската психика, макар и с такива изразни средства. Така не ми прозвуча много добре, но аз понеже чета Мила и тя пише великолепно и предполагам, че е било много забавно. Естествено, много по-забавно написано, аз ви го преразказвам грубо. Искам да кажа, че само скончо това ми е много важно. Хубаво е пощенска кутия за приказки и този тип неща, вие разбира се сте пред голяма аудитория, трябва да бъдете и актьори и така нататък. Обаче това не е единственият тип литература. Защото много... Не, защото напоследък много стендап формите иземат всякакво общуване с литературата. Все пак има дълбока, сериозна литература. Аз в интерес на истината не бях чела, ето грехота, не бях чела Времеубежище на Георги Господинов. И аз просто полудях тези дни. И дано вземе Нобелова награда. Има и сериозни книги. Смисъл да не минаваме само с съобщения. Аз кога съм казал, че има само такава литература? Някак си така, напоследък много върви това. Има ги двата вида. Не, когато вратата дълго време е затворена за нещо, Жорка, и то влезе, нахлуе, всички обръщат зор към него, така и с стендъп, така и с този тип литература и четения, като че ли... Но за това може, толкова се говори за едното тях. Може да бъде кукичка към другото. Аз съм получавал съобщения, от които не се обиждам. Малки деца или пък жени, чието мъже не четат и казват, те започнаха от теб да от твоите книги се забавляват и в момента са си купили, да кажем, Умберто Еко или някаква по-сериозна литература. Нека, и за мен какъв това е пътя, няма значение. Важно е да се чете и то да се чете наистина и качество на литература. Да. А човек изгражда вкус към литература, когато много чете. Ако е прочел едно-две неща, няма как да има много. Аз не намирам опасност за класическата литература в тия форми, които са в такъв вид четене, защото наистина това, което каза Жоро, е абсолютно реално. Смисъл, от тук да се насочиш към книгата, от едно такова представление, което е по-близо до актьорската професия, нали, да се насочиш към книгата. Пък много често самите писатели, вие четете свои разкази, понякога викате и актьори, но пак казвам, не намирам някаква заплаха за класическата литература. Не, това не е заплаха, вие не ме разбрахте. Има много хора, които могат да възприемат, че това е лесния начин за общуване с литературата и това е начин и те така общуват. Нека да го има това. Обаче да се знае, че има и по-дълбоко. Разбира се. Щеше ми се да поговорим повече и за Камен, защото той повдигна много интересни теми и за това, защото нищо не казахме за Камен. Пък така има неща, които наистина за емоцията от живота и публиката. Какво? Аз казвам, че много го харесваме и е бил при нас. Да, факт, така е. Панела. Но така, и много често се случва наистина да, така, да си усетиме, че матча е свирен. Да си помислим, че матча е свирен. И точно тогава е момента и той точно много хубаво го каза, че матча никога не е свирен. Защото, ако така, надявам се да не е това причината той да си е помислил това нещо в един прекрасен момент от неговата прекрасна, великолепна кариера като журналист, за да може да премине в едно друго амплуа, в което аз много се радвам, че е преминал, защото наистина прави прекрасни разкази. В смисъл, че те по прекрасен начин разказите, които му предоставят. Но така и се радвам, че изпитва точно тази емоция. Защото да, може би някои от журналистите, които застават пред екран, не си дават сметка, че те имат много по-голяма фен аудитория и въобще като цяла аудитория, която застава пред екраните и ги гледа. Не е само, примерно, нашите 400 до 800 човека, които влизат в салона. Ами той сигурно си дава сметка. Дарил някой да кажа. Живото е друго. Живия контакт с публиката в случай е съвсем различно нещо. Много се радвам, че изподели някои от любимите му разкази.